Започнеш, Иван, ти си първи в списъка и затова намече нещо. Не. Заповядай, да ни кажеш малко за това, първо за себе си и за това, което е изложено тук. Да, ще си червя вече или не? Да си изчервя? Не, там има червено достатъчно, да, не се черви. Не. Да, малко там кръв. Така ми, малко за мен, какво кажа? Кажи за етюдите на Софи. Между другото, едно от най-трудните неща, което всъщност да се представя по някакъв интересен начин. Ма кой каза? Интересен, казах ли интересен? Не, каза просто си казвам. Казвам си ваше точка. Ами, по-известен съм с етюдите на София. Един огромен блок, който се разви и изобщо свързва вече хора от цял свят. Градска фотография най-кратко. Не точно градска фотография, а всъщност вътре смесва много стилове. Даже в повечето случаи хората се чудят дали това е един човек или са много, де факто е сам един. Да, и който, не знам, ако се каже в трето лице, мисля, че съм нещо особено. Просто съм едно момче от село, което дойде в София, влюби се в него, когато беше 14 и така започна всичко. После скара с брат си, слушаше се с приятели, с които го караха да направи тази страница, ако не искаше, накрая казва, окей, ви печелите и така започна всичко. Сега не мога да се измъкна вече. Ми... Това е... Дай Боже, всеки мога да се измъкне, защото това означава работа се така. Но отскоро правя още една страница, за която който става за горе, тюдите на Стара Загора, аз си го франчайз. Което там се питам малко да изглъпва на известно, по-скоро известно количество допълнителна ирония от тех, всякакви такива неща в тези снимки. Ирония от тех, звучи добре, но... Да. Тъсната с фотоимпулс, то фотоимпулс беше всъщност доста общо казано. Виждаме две снимки, които са част от много снимки, които представляваха душата ми на една изложба. Една огромна изложба. Едното, основното, ако можете както ги виждаме, просто виждате ръцете, виждате начинът, по който пада светлината, отдолу виждате изкачването на стълбите, някой каза, че е филмова лента. Виждате, доста има разлики, да. Когато запитам някой, добре, какво е това? От друга страна имате долу разкъсаните снимки, изобщо разкъсаното изкуство, което довежда до това нещо. И проблемите с убийството на изкуството и убийството на живота изобщо. Все още има война в боявни малите. Един просто сега ли реши да сложи червената лента? И не, това е също от известно време, просто в някой ден са ми се казва как да го направя. Това е болче, имахме червена боя, да. Това беше много долу изпуснат в последния момент да вземе. Шанс! Да. Те ли пръчат казват нещо за шанс 1 на милион, че се пада 9 от 10 пъти. Така че в този случай 9 от 10 пъти си беше точно. Да, общо взето това, което се опитам да покажа е кръвта, която... Не знам ли сте слушали тези думи на немски поет, човек, който започва да гори книги, скоро време започва да убие хора. Това е подобно човек, който започва да убива изкуството, скоро вече започва да убива и хора, което е малко психопатско, но по-скоро садистично. И все пак това е. Защото и една приятелка трябваше да го направи до това, не аз, но в крайна сметка. И това е по-бин плюс, де факто е свързано по-скоро с унищожаването на изкуство. Добре, мисля, че време да бягам. Благодаря, аплодисменти. Така, добре, продължаваме по... Аз имам само един въпрос, на лента ли го снимате? Много хора си мисля, че на лента, но не е. Не, питам сам. Да, ами добре се получи, значи добре сте ни излагали. Между другото, да, художниците за това са тук, въпреки че Иван не знам колко време ще стои, но след това може да им зададете въпроси. Не, аз не искам да го притискам. Да, нищо.